Здравейте, мили дами! Благодаря ви, че се включихте отново в моя канал. В днешното видео ще ви покажа една бърза и лесна маска за почистване на черните точки на лицето в тази област основно. Както много от вас, навярно, знаят, те се получават поради наличието на по-големи пори, които се запълват с мръсотия и колкото и да си мием повърхностно лицето, това остава в малко по-долния слой от кожата. Така че нека пробваме да ги почистим вкъщи, в домашни условия. Маската ще бъде лесна. Приготвила съм си една прозрачна чаша за кафе, за да виждате какво слагам в нея. Имаме още паста за зъби, сода за хляб и евентуално, ако се наложи малко да разредим консистенцията, бихте могли да добавите вода или лимонов сок. Аз съм си приготвила резанче лимон. Ще стисна от него, защото лимонът е много богат на витамин С и ще бъде доста полезен за кожата. Забравих да кажа, един от най-важните инструменти за, ако мога така да го нарека, разбира се, в кавички, за тази маска е четката за зъби. Взимам една малка лъжичка, не тук мерките мисля, че не са от съществено значение. Малка лъжичка сода за хляб, даже ще добавя още малко. Ето така же. Нещо подобно. Около една супена лъжица. Пастата за зъби ще изтискам. Ето така. Би било пастата за зъби, която ще използвате, да не е много люта, защото ще ви щипе много на кожата. И сега от лимона ще стисна няколко капки вътре. И започвам да разбърквам. Получава се една доста гъста паста. Хубаво е да не е прекалено рядка консистенцията, защото ще ви потече по лицето и няма да е особено приятно. Мога да стисна още съвсем малко лимон. Няма да е зле. И сега сменявам лъжичката за кафе с четката за зъби. Взимам си от чашата определено количество и нанасям ето тук в тази област. След това преминавам и към носа. Моята паста за зъби е малко люта. И ми залютя на очите. Разбира се, можете да поставите и в областта на челото, ако имате нужда или ако имате там също черни точки. И ето по този начин сега започваме почистването на лицето. Хубаво е четката за зъби да ви бъде с мек косъм или просто да не натискате прекалено много. Питайте се също така да не засягате кръговете точно под очите, защото там кожата е по-деликатна. Мога да поставя малко и на брадичката, по някой път и тук има леки замърсявания, както и малко точно на върха на носа. Един супер перфектен пилинг. И другото нещо, което съм си приготвила, е мокра кърпа хаблиена. Разбира се, вие можете да отидете директно да се измиете лицето с вода, за зъби малко повече ми щипеше от необходимото, но определено стана скърцаща на допир. Сега бихме могли да използваме остатъка от лимона. Ще стисна малко от него върху ръката си. И ето по този начин ще го нанеса чист върху местата, които досега третирахме. По този начин ще хидратирам кожата и в порите, както са отворени в момента и са почистени, ще нанеса директна в кавички инжекция витамин С. Ще могли и ето така директно да направите един прекрасен масаж след това. Бебе! И тук
това е от мен и новата маска. Тя е изключително лесна, изключително бърза, както виждате. Просто можете да си отделите на седмица по 5 до 10 минути за вас и да направите това почистване на лицето. Сега можете да нанесете обичайния си дневен или пък нощен крем, зависи по кое време си правите маската. Благодаря ви много за вниманието, надявам се това видео да ви е харесало и до скоро! Чао, красавици!